Първо изкефих се много да я правя тази творба, защото архитектурата е много необичайна, самата основа е също много необичайна. Това е тъй наречен видеобетон, където практически всички такива чисто, как да кажа, механични, практични неща, които би трябвало да бъдат замазани, грундирани и така, те остават. И всъщност това се превръща в един много такъв готин и много разнообразен хабитат за тия малки човечета и малки истории, които се случват. И понеже аз самия не ми беше много наясно как точно ще се очертае, как ще съжителстват едновременно бъчвите, как ще допират стените, няма да ги допират и бях доста изнервен преди да дойда тук, признавам се го. И зато и някакси първия ден, хоп, горе-долу направих 3/4 от тая работа. Въвеждането има една, две, евентуално три такива кукички, да кажем, тази бяла фигура, една друга червена и две танцуващи галеристка и кураторка, които са някакви своеобразни кукички, ти да погледиш и да погледнеш какво има там, или ако ти си тук на горното ниво и всъщност виждаш някакви хора, други гости, които са пристигнали, видимо зяпат в нещо, което не би трябвало да има нищо там. За какво правят тия между тия бъчвани, гледат нещо или там се навеждат. И това всъщност те предизвиква да отидеш и да търсиш други неща. Първите, те наречени doodles, работата се казва Ая Драсканица или Ая Doodles, оказва, че първите такива вмъквания на нещо, което го има като и не би трябвало да го има там, но аз допълнително го дообработвам да се получи някаква история, е било още от 1988 година. Имах една голяма изложба на Шипка 6, където едно време етикетите се тепяха с едно странно декстриново лепило, едно такова кафяво мирише на странен начин. И като махнеш етикетите изложи, то остава едно такова кафеникаво нещо. И аз бях направил нещо като облаче с четиримата семейства. Отдолу някой колега беше написал браво, не такова. И това е началото на 1988 година. След това лека по лека започват тия малки човече да се появяват по картини, по намерени предмети и така нататък. Първия A Not So White Cube, не толкова бял куб, който направих, беше в PS1 в Ню Йорк, пролета на 2001 година. И това е правено на много други места. Положението е същото, както и тук. Просто влизаш в едно бяло пространство и смяташ, че няма абсолютно нищо и виждаш в следващия момент, че някакъв, който е коленичил там или друг зяпа видимо към нещо и така нататък. В този смисъл хората допълват, завършват инсталацията, този наратив. Аз напълно съзнателно не мисля предварително какво трябва да стане и какво ще се случи. Тоест отдавам се на архитектурата и се мъча максимално да измъкна от нея възможностите зрителите да видят едно допълнително ниво в тази архитектура, което са тези малки истории. А историите варират от, примерно, няма много върли политически, макар че има неща, които са доста иносказателни и могат да минат за нещо такова, но са някакви други общо човешки или пък съвсем такива нещо, което се случва, включително и това, че съм написал баката Калин, който оперира в момента, ме снима в момента и така нататък. Емоциите те идват с това, че аз се движа в това пространство и в даден момент решавам чисто интуитивно, че точно тук трябва да направя нещо. Ако по някакъв начин, примерно, съм ядосан за някаква работа, тук не бях ядосан. Ако съм ядосан за нещо, понякога директно това си го казвам в това, което правя, което пише в момента. Много пъти съм го казал, но все пак да го кажа още веднъж. Преподавателят ми по стенопис в академията беше професор Мито Гановски. Трудно мога да кажа, че беше голям художник, но имаше нещо, което го използвам и до сега и ми върши страхотна работа. Той казваше нещо от сорта на това. Няма значение кога влизаш в архитектура. Дори да направят специална къща за твоето произведение, ти винаги си втори. Каквото и да бъдеш, ти трябва да се съобразяваш с тази архитектура. Има колеги, които в даден момент, ако получат снимки или ако отидат на пространство, да речем, види някаква, примерно, въздухопровод някакъв, който не му хареса и той си казва, не, той не е там, не там е. И ти трябва да го, по някакъв начин, трябва да го вкараш в твоя полза. И по този начин, като се починиш на архитектурата, накрая може да стане така, че евентуално не да си победител, а просто заедно да работите и да дадете едно измерение, което иначе, ако беше останала само суха, според художеството ми разбира архитектура, нямаше да го има.
Самото място тук е вълшебно. Използвам така много смело клише, защото да видиш, като излезеш отвън, да видиш тая панорама, която никъде до сега не съм е виждал, колкото и да напомня с Кипариси или с лозята на Тоскана. Но Тоскана има много хълмове, докато това едно просто такова преминава. Очаква всеки момент да видиш някаква армия, да речем на Александър Велики, тръгнал на някъде и чак път е македонски. Добре, някои от нашите се движат там и вършат разни работи военни. Това, което много ми харесва тук в този комплекс е първо, че няма компромиси спрямо това какво трябва да представлява тази сграда като сграда, архитектурна сграда. И най-вече в нашата част, благодарение на това куриране и на, на невероятно доброто желание на собствениците да бъде показано възможно най-доброто от съвременното ни изкуство, това нещо се е случило. И за мен много се надявам това да бъде просто, и то е един стандарт, който да бъде до някъде припознати от други такива, не непременно винарни, но просто хора с възможности, които имат възможност да направят нещо, което да е публично и което наистина да може и съвременното изкуство да бъде абсолютно такъв равноправен и да ти дава усещане, което иначе не би било възможно да го получиш само от архитектурата и най-вече, разбира се, само от това, когато хората ще идват тук основно за да дегустират, и да ползват виното. Така, обикновено, когато ме питат какво правя аз като художник, аз разказвам истории в пространство. Понякога това пространство може да бъде един лист хартия, където има разказана някаква история, а друг път може да бъде някаква гигантска инсталация, в която участват примерно 100 човека, както беше инсталацията ми в втората ми документа, в която съм участвал. Документът е, може би, върха на сладолед в нашата област. Това е възможно най да бъдеш поканен там. Аз съм канен 2 пъти. Всеки 5 години се провежда в града Касел и там последния път имах една гигантска инсталация в музея на братя Грим, която се казваше "Рицари и други мечти", и в която имаше страшно много, включително и такива малки човечета се разхождаха тук и там, но имаше страшно много неща и въпросът е ти да направиш една централна генерална история, която да бъде увлекателна от хората да я четат и след това имаш много под истории и така нататък. Понякога правя само рисунки, успоредно с тези големи проекти, които се движат. Всеки ден аз правя рисунки и някакси ми е много търсене, ако не правя някаква история. Дали ми е тъжно, когато в дадена изложба, сега тук за мое щастие те би трябвало да изтрая десетилетия, но в дадени изложби, когато правя такива, те с това трябва да бъдат унищожени. И някакси ми става търсене малко, като знам. Понякога ми се обаждат да ме питат, искаме да присъствам. Към не, съжалявам, много не бих искал да присъствам. Последното беше от тези Корна Соло шоу в Националната галерия. Съвсем добронамерено ми се обадиха да ме питат, викам не, само единствено така го направите, че да излезе, че нищо не е имало там, в този ъгъл под стълбището. Иначе съм сантиментален, по принцип съм сантиментален доста, но има едно изречение, което винаги го слагам от доста години, не на най-челно място. То е "Good luck for my beloved people", което човек като го прочете, той си мисли и за неговите любими хора и така. Това е. Аз самия не пия алкохол от февруари 1982 година. Зарекох се по един много личен повод и от тогава не съм близвал алкохол. И когато за първи път направих нещо в винарна, това е в Кастело Диама в Тоскана, където правят прекрасно кианти, и това беше 2007 година, когато ме представиха на собствениците на лозарите и те ме гледаха леко с така. Защото този не пие в момента, той е българин, какво ще направи? Но все пак направих доста такива забавни и смешни истории в мястото, където се правят дегустациите на виното. Така че, когато се обърнаха към мене от Ая, те знаеха, че аз не пия, аз също знаех, че те знаят, че аз не пия, така че всичко беше наред. Съжалявам единствено едно време в академията, когато съм бил до 1982 година, съм опитал всякакви коняци, уискита, водки и така нататък. Виното беше абсолютно никакво. Примерно мече кръв и манастирско шукане, ръкацетели и така, никога такова не пиеш. И след това, като тръгнахме да обикаляме, тръгнах в чужбина да правя изложби и непрекъснато имаш
на повечето места наистина качествено, научих се така как да го мириша, нали, как да го завъртя, че да го излея, нали, как да го мириша, но това е. Понякога се опиянявам, ако направя да реча така нещо, което нали си казваш кеф и си казва. Като цяло съм се недоволен от себе си, съм малко гръмпи, но свикнали са ми хората и виждат, че накрая все пак независимо, че мога да бъда the badass, нали съм и доста щедър по-моему, като Габровец.